Какво чуваш, когато говорят едновременно много деца? Шум, звук, мелодия. Това е точната формулировка на въпроса под номер 20, включен в теста по човекът и природата, предназначен за четвъртокласниците от училището за деца с увреден слух. Именно това питане определи директорът му като нехуманно. След като от тази година задължително в националното външно оценяване участват и деца с увреден слух, би било коректно, специално за тази категория ученици, този въпрос или изобщо да отпадне в теста, или да бъде заменен с някакъв друг. Защото така зададен този въпрос, меко казано, е некоректен спрямо тази част от участващите в националното външно оценяване. Те, за съжаление, не са виновни, че природата ги ощетила и не могат нито да чуят шума, нито звука, камо ли мелодията. Това е Дейвид Танчев. Той, както и братчето му, се обучават в училището за деца с увреден слух. Увреждането и при двамата, според запознати, е 100%. Специално за този въпрос, който е в националното външно оценяване по човека и природа, за последния въпрос, мисля, че беше за шума, където се отнася, смятам, че такива въпроси, за такива специални училища, или въпросът трябва да бъде заменен с някакъв друг, или изобщо да го няма този въпрос. Това е моето мнение. Запитат пацификът и природата за мен. Пасиманка труден. Парадоксалното в случая е, че същия тест започва с още един щекотлив въпрос – език, на който най-често се говори в семейството. Възможностите за отговор са 4 – български, турски, ромски и друг. Никъде в теста не е упоменат жестомимичният език. На него общуват децата с увреден слух. Случилото се на националното външно оценяване при четвъртокласниците господин Милачков определя като по-малката беда. Това е така, защото недомислици има не само при тях. Те са и в теста по английски, на който ще се явят седмокласниците. Един от елементите за провеждането на това външно оценяване е слушане на диск с текст на английски и след това неговото възпроизвеждане в писмена форма. Затова не е зле в Министерството на образованието, младежта и науката сериозно да се замислят и в тази особеност при провеждането на националното външно оценяване, защото така те се поставят в едни неудобни, пак в кавички казано, условия за тях.